коста на всички, коста на метачета, аз съм Митко БГ на 2-3 и както знаете, обещах, че ще направя клип на Срита Рио и вече направих. И така, нека сега малко ще играем. Клипът изобщо няма да е много дълъг. Ще е мъничък. За малко да филма. И да. Може да сте видяли информацията, ама да, видя сте, но анбоксинга ще е някой друг път след Срита Рио. И извинете ми, че снимам този клип. Сега не знам колко е. Сега е 2 часа. Аз исках да е към 1, но трябва да пиша домашни. Да. Нека сега да се опитаме. О, боже. Това беше яко. Този клип ще е 4 минути. Ако не филне. Защото всички клипове само ми фейлват. И ще има много малко време, защото съм сам. И ако искам да говоря, трябва да съм сам. Другите да не ме чуват. Хора, сега сигурно си кажете, сега което ще го кажа, сигурно ще кажете омага. Ама ще пазна клипа за когато вземам някой. О, боже. Лагна ми. What? Вау. Тъпто е, че на всяко умиране ще ви дава по една реклама. Аз като малък много исках да снимам, ама не знаех, че имам обизен. Ама сега като го видях от Dagema TV, извините, ама може да се чуват някой долу, защото някой само викат, крещят, ужасни са. И това. Кой да кажа? Сигурно може да сте чули, че анбоксинга ще го правя след информацията, ама ще го правя след Срита Рио. Извинете, че лагна. Аз няма да снимам много на Срита Рио. Само малко. Това беше голям филм. Алекс, това може да е Dagema TV, защото той се казва Алекс. Ами хора, няма какво друго да видим. Надявам се този клип да ви е харесал. Чао и до скоро.